Христо Златков в третия епизод, трети за щастие. На гости приема с мен Ева Валентинова. Христо, благодаря ти за това, че дойде, че ще свирим, ще пеем, ще имаме гости-изпълнители и ще се потопим в твоята творческа история. Аз ти благодаря за поканата. Много се радвам, че този подкаст вече има своите първи привърженици. Благодаря на всички, които са с нас в YouTube канала, в моя Facebook профил и се надявам да ставаме все повече, защото в нашата гилдия имаме нужда от такива платформи, от такава изява, за да виждат всъщност всички слушатели и зрители какви хора стоят зад музикантите, като личности. Точно така, ние като артисти имаме нужда да бъдем последвани, да достигнем до повече хора, хората да стигнат до нашето изкуство, така че ние да се чувстваме оценени. За един артист най-важното е да бъде оценен. Ти си оценен, известен си и като музикант, и като педагог. От много години насам имаш своите последователи, за което те поздравявам. Работиш активно с млади хора в хуманитарната гимназия в Благоевград, свириш из цялата страна. Дори направи едно предизвикателство, според мен, за себе си го направи, но и за хората. Участва в един голям формат български. Да, мислех, че малко на по-късен етап в подкаста ще ми го зададеш този въпрос. Стартираме с него, защото е интересно. Да. Защо се яви в България търси талант по BTV? Ами, беше препоръка, честно казано. Беше препоръка и в първи момент, като ми казаха, нали, да се явиш, не, абсурд, няма шанс и после, нали, знаеш нещо, почва така да мухата да ти се върти в главата. Ами аз ако отида, нали, това ще е добре за мен, това ще е добре за моето училище, за моите ученици, за моето семейство, за да дам пример на синовете ми, всичко.
И давай, ще се записвам и така се записах. Уж на майтап и на шега, но всъщност интуицията подсказва, че е правилно. А след това имаш и добър отзвук. Да, като цяло не съм на 100% удовлетворен от изпълнението. Ти си педант, това е истина. Да. Да. Иначе си беше много стилно. Каним всички да погледнат в този YouTube канал изпълнението ти и въобще в интернет има толкова много твои изяви. Ти свириш не само фолклор, класика, какво ли не. Много е интересно това, че съчетаваш различните стилове, но винаги оставаш в дадената рамка и си верен на различните течения в музиката. Поздравявам те, това е много трудно. Да, много влияние има в днешно време. Един артист, музикант може да се обърка от толкова много течения и бързо сменящи се. Пътя е дълъг и много лесно може човек да се отклони. Отклонявал съм се, говоря за стиловете, но като цяло гледам да се придържам. Трудно ми е, но се придържам така в някакъв стил. И днешното време го изисква. Ти свириш в лични мероприятия, ресторанти, сбирки, освен че преподаваш в училище, ти си навсякъде във всички сцени и събития в музикални. Общо взето то стана като задължително да можеш да свириш различни стилове, защото не си свириме само вкъщи, като отидеш, особено тук нашия край, какво ли няма да ти потърсят. Пиринска Македония сте известни с празниците и с сбирките. Да не говорим по кръчмите, че там вече от рок до поп до джаз. Да, всичко ще да потърсят. Музика, всичко. Балканска музика. Но това пък изгражда артиста, нека си кажем. Това е наистина много сложно за изграждане във времето, обаче се получава при добрите музиканти. Да набавиш нужния репертуар, нужните качества, дори издържливост и физическа и психическа. Така е, но за това са нужни доста годинки, да ти кажа. В началото, като съм бил, млад артист, много съм се изненадвал от това, че всяка вечер може да те попитат за някакви, примерно, 5 песни, които не знаеш. Той и в днешно време е така. Толкова много музика. Много музика има, много албуми, много артисти, много певци. И това е едно приключение. Да си постоянно, апгрейднат. Да. Постоянно да си в новата мода. В модата. Това е едно приключение, което не знам кога ще свърши. То някакси е невъзможно, да. Ако се оставиш така да не свириш, просто... твой път е музиката. Си актуален, да. Няма как да спреш. Ти преподаваш, имаш 3 дечица. 3 момчета имам, 3 сина. Още една важна роля. Да. Децата, моите деца ме изграждат така като характер. И много се съобразявам за това какъв пример ще им дам и те ми дават силата. Ето това е другото, което искам да поставя като акцент в нашия подкаст, че един добър музикант и артист може да не пренебрегва семейството, може да е добър баща, може да е добър учител, може да е добър ментор и да съчетава всичко в едно. Дори и спортист, защото ти спортуваш активно. Да, спортувам, опитвам се така, както казваш ти, да ги съчетавам нещата. Бъркам, опитвам се така бързо да видя с кои неща повече греша. Така
слушам и чужди мнения, примерно да кажем, на по-близките хора. Да. Техните мнения, но като цяло, нали, горе-долу пътя си го знам и просто гледам да се усъвършенствам. И в спорта дори така физически. Какво тренираш? Напоследък. Ами ходя на борба, ходя на бокс, на фитнес. Общо взето от тези 3 неща гледам да правя по 4-5 тренировки седмично. И с акордеона, С това е допълнително. Акордеонното кардио си е, да, петък, събота, през уикенда Свирене. си го има, да. Така че тренировките стават повече. Добре, ами кажи къде най-много обичат да слушат още жива музика, оркестрите, къде се ценят? Ти пътуваш къде ли не, с кого ли не свириш? Ами, слава Богу, тук в нашия край се цени живата музика. Пиринска Македония. Да, в Пиринска Македония. То като тръгнеш тук, нали, доста райони, региони, Петрич, Сандански, Гоце Делчев, Банско, Разлоки, навсякъде музиката е различна, темпата са малко по-различни, на правото хоро навсякъде е различно. Това право хоро, докато го научиме къде какво е, сигурно. В България хората, танците са нещо много специфично и огромно като материал. Да. Специално това право хоро, докато го научим във всеки един край, то само бойка да не ядохме, нали? Помна на едни сватби, там надолу казват по Петричка, право хоро, тръгнеме 9-ка, не започва те да играем, айде 4/4, не 4/4, седмица бавна, бърза, то е 4/4 бавно от типа на там на КТ Дилмитрия Джана такова. Това е тяхното право. Но пък тук много ви ценят в този край. Имам чувство, че празниците не свършват. Да, и също искам да добавя, че тук при нас още не са навлезли диджеите. Хората си държат да си има оркестър. Може би на 99% сватбите преминават с оркестър, което е хубаво за нас, музиканти, за да може ние така да имаме стимул, да свирим и финансов, и творчески. Много е важно да бъдеш ценен като артист. Да, ние обичаме. Публика. Да, обичаме публиката, обичаме да сме на сцена и може би това е нещото, което ни държи, дори понякога да не сме оценени финансово толкова добре. Когато сме на сцената и сме оценени от публиката, това ни дава нужната енергия и сила, за да продължим напред. Христо, ти обучаваш и деца в хуманитарната гимназия тук в Благоевград. Разкажи ни за тази работа. Какво изисква тя като компоненти, като усилия, като подход дори към новото поколение? Ами, хубавото е, че в тази работа аз може да приложа всички натрупани знания, целият натрупан опит, който имам през годините, още от началните, ученическите, когато съм свирил повече полифония, повече класика, жанрова музика съм свирил. След това в Пловдив съм свирил, там съм наблегнал повече на народната музика, на тракийската. Не само да я продължавах и с полифоничната музика, и с другата. В академията в Пловдив? Да, в академията съм завършил с 2 специалности. Едната педагогика, другата е инструментално изкуство, изпълнителския клас. Да, двете ги карах паралелно, малко трудно, но да се върнем, нали, на въпроса. Да. След това и работата с много големи изпълнители, виртуози. Самата работа покрай тях също е така една школа, която успявам да прилагам в училището, да давам тези знания на учениците, на моите ученици и така се чувствам добре да върви напред музиката. Много е хубаво това, че има и желаещи. Разкажи ни за децата в НХГ Благоевград. Колко са, откъде са, кои са им най-силните черти? Ами ние всяка година приемаме по 26 деца. Обикновено се явяват около 50-60, някой път 70-80 сме стигали. И от тези примерно 60 средно влизат 26 по-подготвените. И профила е с пеене, с инструменталисти, като почнеш пиано, цигулки, китари, акордеони, тамбура. Най-вече тамбура тук имаме в нашия край, може би поради така ансамбъл Пирин. Да, заради ансамбъла. Може би така си е от едно време тук в Благоевград. Доста е развита тамбурата. Имаме много тамбуристи, може би по 3-4-5 в клас. Има доста народни певици. Акордеоните са малко по-малко. Може би влиза на 2 години по един акордеонист. Аз също така преподавам в училището и синтезатор. Има ли желаещ? Да, има. Браво! Ами, малко по-лекотена версия. Доста по-лесно, нека си го кажем. Да, и за деца, които
не са имали по-голяма подготовка, това е доста добре, защото, знаете, аранжура си върви, те може да свирят някакви мелодики, така че се забавляват те както в училището, така вкъщи и да забавляват и родителите, защото родителите имат големи очаквания. Като влезат децата в училище, искат така бързо да се случват нещата и ако не се... Проблем. Не. Важно. Добре е това, че имат желание родителите, децата им да станат музиканти. Нека има амбиции, просто да не са болни. Да. Да, това също е важно. За болните амбиции винаги има някое дете, което, да кажем, не му е музиката. Да кажем, решило е, че ще се занимава с музика, започва с музика, но то просто самото дете си вижда, че напредъка му не е достатъчен. Да, и после се преориентират се в нещо друго, но човек, който се е занимавал с музика, в един етап винаги се връща към нея. Ох, това е толкова хубаво, което казваш. Да. Може да минат 40-50 години и да каже, звънят ми доста хора, примерно по-възрастни, да кажат, човек, аз съм свирил детските си години с акордеон. Дори сега не мога да ти го кажа, защото се разчувствам. Искам да си купа акордеон. Това ми вика най-голямата мечта. Господи, това ако го върнем като мечта на хората да се занимават с изкуство, с творчество, да изразяват душевността си, ние ще сме най-богатите хора. Да. Най-богатите хора! Да, искам да си купа акордеон и отново вика да взема да си свира. Вика, това ми вика душата. Представяш ли си каква сила дава музиката? Да, определено е така. И ти си много посветен. Днес дори доведе 3 невероятни момичета при нас. Ще чуем в течение на разговора и твоя музика тук на живо в студиото и изпълнение на 3 невероятни дами. Разкажи ми за тях. Тези момичета, които ги доведоха, те са ни едни от най-силните. Още от кандидатстването, гимназийския изпит, още като ги чух, викам, те момичета право... Готови артисти. Да. Те направо ми чупиха главата. Като ги чух, викам, какво става тук. Има си едни деца, които просто са си малко подбутнати, при някои други се получава с много труд, работа, докато някой погалени от съдбата. Да, някой трябва да си признаем, че просто са си родени музиканти. Близначките са от Банско. Интересни девойки. Да, много интересни. Те двете като пеят. Не знам, това съчетание между тези двата гласа е нещо уникално. Това трябва да си го пазим. Това е богатство, национално богатство е. Как се казва, да ги представим? Ивана и Ивона Малчови от град Банско. Ще ги чуем сега. Помежду друго, винаги им бъркам фамилията Малчови или Малчови. Ето сега в момента пак не знам, но те ще си видят ударението. В Банско ни прощават. Важно, че сега ще ги слушаме с удоволствие и популяризираме банските песни с специален поздрав към бански старчета Марин Бардарев и всички наши колеги от Банско и региона. Поздрави!
Продължаваме да разговаряме в студиото, да слушаме музика на живо. Аз ти благодаря от сърце, че донеси твоя акордеон, че доведе твои деца, музиканти вече, млади, но прекрасни творци. Да. Ами, тех като ги пускам така по социалните мрежи, просто хората много им се радват. Ти имаш развити социални мрежи, те поздравявам за това, защото за младото поколение е важно. Да ти кажа, това не става за ден, за два. Още отдавна се занимавам. Едно време и аз така се опитвах подкастове да правя. Така ли? Не беха развити, нали, като подкастове, но онлайн уроци имах там първи, втори, трети, до 14-15 онлайн такива уроци правех. Канех разни, примерно, гости, Велизар Цонев от Пловдив. Да. Нужно си е време, докато те научат, примерно, хората, които обичат, защото това не е комерциално. Точно така е. Това не е комерциално. Намерил съм един кръг от хора, които ценят инструменталното изкуство, ценят народната музика, ценят фолклора. И не само хубавата, стойностната музика. Карим всички да те последват. Христо Златков в Фейсбук, в YouTube канала ти, защото е важно да се подкрепяме. Истината в TikTok. В TikTok отново, разбира се, в TikTok. TikTok е най-лесно станаха нещата. Значи за една година там сигурно направих около 10 000 последователя. И то с музика. Само с музика, да. И това е най-хубавото. Да. Не се налага да правиш някакви грешки, жълти новини. По принцип, като качваш много видеа, понекога опитваш се да привлечеш внимание и по-провокативни видеа и някой ги трия, да ти кажеш. Наистина? Самокритика. Като го видя, примерно сега след един месец, викам, за какво ми трябваше тук да се правя на мемуна за това видео и взема го изтрия и си оставам те, които така със стойности. Във времето. Да, стойностните и публиката доста добре ги филтрират. Това е хубаво. Да, личи си кога нещо е направено от душа и си личи кога е направено само да събере там някакви лайкови или споделения, си личи. Слава Богу, в фолклорната гилдия има едно завръщане към по-изконното, към по-традиционното, дори към автентичната музика от различните региони. Това много ни радва. И моите хора го търсят и го виждам го с очите си. И костюмите вече излизат в фестивали, на конкурси, стилно облечени. Пеят различни песни от масовката, която познаваме, както на времето Лудо Младо и 5-6 македонски песни бяха емблема за всички. Катерино Моме, Йовано Йованке, докато сега младите търсят по-стари, неизпяти песни дори от сборници. Така е. Много песни са се изпяли и интереса, когато изпееш нещо неизпято, е доста по-голям. Относно това, за облеклата, за традиционните нашите български, много, особено тук в този край, много се цени така. Като ходиме по конкурси, гледат, каква песен ще изпълняваш, дали ще е с тази носия. От кой регион? От кой регион, да. Дали ще е Разлог, една, Банско, друга. Там Гоце Делчев. Много е хубаво, че вие, учителите в НХГ и въобще, твоят стил на свирене също показва, че трябва да има уважение и към по-старите артисти, към авторската музика на фолклорна основа. Всичко трябва обаче да бъде в рамката и да бъде стилно изпълнено. Да. Понякога сега се получават изключения. Не може да сме... Не сме безгрешни. Да, не сме безгрешни. Получават се. Я ми кажи ти какво обичаш да свириш извън училище, извън сцената по сватби, мероприятия, тържества тук в Пиринска Македония. Какво ти е близо до душата, Христо? Не е само едно парче. Да, като жанр дори. Да, като жанр, свира си така... нещо на момента, каквото ми дойде. Примерно, да кажем, вариете има един стил, вариете се нарича. Той е съвкупност така от шансонна музика, от джаз. Това много ми харесва вариетето, такъв стил да свиря. Също така, като си взема така на нашите някаква темичка си взема и си почна да си импровизирам, да кажем, вкъщи, защото тези импровизации аз разбирам, много зависи на коя сцена. Сега, когато съм вкъщи и си ги свира, мога да си правя какво ли не. Там и акорди да сложиш по-сложни, и арпежи, които, примерно, ако ги свириш някъде на събора, няма да бъдеш прият. Общо взето, гледам да си свира нещата, които не мога да ги свиря пред публиката или пред
пред не толкова квалифицирана публика, да кажем, да, музикално, си ги свиря вкъщи. Хубаво е, че не спира ентусиазма за развитие, нали? Да, не спира, но има си периоди, в които, да кажем, нещо съм разочарован от нещо и така да кажем. Меланхолия, тя е част от живота. Да, има, но слава Богу минават бързо и едно от нещата, което ме бута напред е училището и децата. НХГ Благоевград. НХГ Благоевград, имаме страхотен екип. Моите колеги са много добри педагози. Ние сме 14 музикални педагога сме. Има вокални, както народно, така и поп и джаз. Имаме Китан Стойчев е по духови инструменти, Мариана Ангелова, Майя Чакова, семейство Манолови. Това са стожера, основите на нашата музикална паралелка. Доайените, поздравяваме ги. Да, семейство Николови, също така Христина Кацарска, невероятен педагог, Светослав Стоилов. Без добър екип не може и учениците да са силни. Не може, да. Ние, слава Богу, нашия екип така се държиме се здраво. Няма някакви такива да търсим единия да прескочи другия или там да... Дразги и драми. Не, смисъл да го надмине, некак си там да се показва, да се доказва. Знаеме се, познаваме се добре и си работим добре екипно. И за да затворим темата на ЕХГ, сега ще помоля да представим и другата девойка, която ни доведе. Пее невероятно стилно, невероятна певица с страхотна вокална техника. Да, Биляна Борисова. Помня първия урок. Ние, понеже с Мариана Ангелова сме в една стая, която има там един картон само сложен и то всичко се чува. Всичко се чува. И още на разпяването, викам, този глас звъни, кой е. Слушах малко 5 минути, отворих вратата, така видех я Билянка и тя Марианка вика, ела да чуеш, вика, тук има едно дете, вика да го чуеш, вика, как пее 8 клас. И като я чух, бях много впечатлен. Билянка е... От Дрен. Да, Билянка от Дрен, там от Бобов дол. Но при нея интересното е, че предпочита да пее македонски песни. На конкурсите, които сме ходили, предимно пее македонски, не си спомня дали някоя пява шопска песен. Така го усеща детето? Да, а иначе пее и много хубаво сръбско. И сръбска музика? То шопско, да, шопско, сръбско. Близко е? Да, близко е, да. Много ще чуем и сръбско, да. Дано да се развива детето и да не спира. В музикално отношение трябва да ги поощряваме всички тези талантливи същества да продължават. Да, той и времето така малко ще ги поизгради като психически. Да могат да са малко по-стабилни. Още са си деца, малки са.
Малки са наистина и Да. живота е доста по-лесен според мен, защото имат достъп до интернет бързо, имат информацията, която за нас, за по-старите Да. поколения пък съвсем трудно се намираше и се набавяше. Но за децата сега е по-леко и се надявам обаче да не бъркат посоките. Сега ще чуем Билянка. Това е лошото, че на тази много информация, че човек може да се обърка. Нищо друго. Песента обаче е наистина основа. Сега ще чуем Биляна и продължаваме. Билянка. Много ми е приятно и разговорът тече в различни посоки. Сменяме, наистина, твоят път е толкова богат. Сменяме различни кръгозори, посоки, музикални и лични. Казах вече, баща на 3 деца, 3 синове. Кажи им имената да ги поздравим. Стоян, Кристиян и Йоан. Да са живи и здрави. Най-голямото богатство. Благодаря ти. Нека всички живи и здрави. И да разкажеш сега за себе си малко, за твоето детство, за твоя път с акордеона и с музиката. Дай да върнем лентата. Път. То е малко комично. Знаете, едно време в всяка къща акордеон. Да. И имало къде е руски, къде не е. И вкъщи имало акордеон, който е бил купен за брат ми. Брат ми е 6 години по-голям от мене. И всеки път, когато трябвало там да ходи да свири, той е ревал и майка ми разбрали се, че няма да е той. И се появявам аз и почвам така всеки ден да си дърпам там акордеона, да си свиря. И майка ми чува по радиото, че търсят ученици за школа по акордеон тук в Благоевград. По БНР? Да, Радио Благоевград. Да. И тогава с преподавател Христо Кротев, искам да го поздравя, той ме е изградил от основи. 12 години с него работехме в читалището, тук Никола Вапцаров. Най-старото читалище. Да. И се започна. От начална школа, етюди, айде после малко полифония, конкурсчета. След 5-ти клас започнах в Пловдив, в София. Първия конкурс, когато отидох в Пловдив, беше много силна конкуренцията и тогава не взех награда, но това ми даде така стимул да почна да работя повече. След това в 9-ти клас в София имаше конкурс. Първо място,
В Нови пазар след това имаше пак конкурс второ място и се почна Враца, Плевен, после като студент, Нови пазар. Много конкурси съм бил. Не само с фолклор обаче, нали? Не, те обикновено конкурсите тук в България Са класика. а се свири, да, и класика, и едно фолклор. Пожелание. Да, по желание фолклор. Ако искаш, но може да си минеш и само с класиката, който може, нали, да свири фолклор. Добре, но като цяло там журито си те оценяват за класиката. И така, след това Пловдив, Академията. Академията, Силни години. студентски бригади, 5 студентски бригади. Така ли? Да. Къде беше? Една в Англия и 4 в Аляска. В Америка. В Америка, в Аляска, да. Интересен път си избрал. Интересно да ти кажа. Беше и трудно, защото всеки път, като ходиш на бригада, не свириш по близо 5-6 месеца. Работиш друго, да. Работиш друго и след това връщането. Дори не знам как съм успявал така да се върна и пак да продължа. Защото 5-6 месеца се откъсваш се тотално от музиката. Вече пари почват да се ти в главата на такава възраст и 20-21 предложения за работа там да оставам, примерно. Имал ли си такова вътрешно усещане да останеш в Америка? Не, имал съм много предложения, но самата музика може би ме е връщала тук в България. Ето, музиката е начин на живот. Тя просто не е професия, а начин на живот. Не съм бил щастлив, нали, с това да изкарвам много пари. Имал съм някаква мотивация. Знаел съм, примерно, че трябва да си купа жилище и нещо, кола, но като за младеж, важни неща. За това съм ходил и на тези бригади. Но като цяло съм си знаел, че ще се върна и моят преподавател в Пловдив, Петър Маринов, Бог да го прости, той ми беше единия преподавател и Тончо Тонев за фолклорна музика. И от двамата съм много доволен, изключително благодарен съм. Та той ми казваше, ти ще трябва да се върнеш в Благоевград и да поемеш там школата в Благоевград, да я подсилиш. Ето, той ти е дал и пътя. Да, и да вървиш. Тези негови думи така са се запечатали в мен, в съзнанието ми.
В музиката е много важно да се поема щафетата от младите поколения. И ти като млад педагог и музикант много по-бързо ще достигаш до новите творци и младите музиканти, защото си по-близо до тях дори като години. Да, и като години, и там като сме в училището. И те се учат от мен и аз се уча от тях за доста неща. Да, особено за технологиите, за програми, за какви не, винаги съм в течение. Много е важно да им даваме шанс и на днешното поколение, да се учим от тях, да приемем тяхната гледна точка. Да, те са много умни. Нищо, че ние, някои от нашите поколения казват, това поколение за нищо не става, те само там телефоните. Не е така, децата са си много умни и докато ние, примерно, сме търпели някакви неща, които са ни запъвали, това поколение е хубаво, че те никога не остават така. Винаги си казват нещата. Това е един плюс, така, който им помага за тяхното развитие. Имат смелост и повече знания. Да, имат си смелостта. Айде, ci volie, ona devojče, ona što gradi, inače lele ona što gradi, inače što li rasturilo rusana kosa od Ramonara, molele od Ramonara. Ajde като овчар, рудоноста дом, от брега на брега, леле, от брега на брега. Ajde iznadавай, стара бе майко, дали да я вземам, леле, дали да я вземам. За Пловдив още малко да ми кажеш. Добре. В Пловдив е много интересен живота. До ден днешен е меката на народната музика. Пловдив. Всички да ги поздравим. Толкова хубави музиканти и въобще живот има в този град. В Пловдив всеки път, когато отивам, направо душата ми се отваря, настръхвам още само от табелата. И Пловдив, то колегите знаят. Всеки, който е живял в Пловдив си остава много мил град. Кои сте най-близките музиканти, приятели от ден днешен там? Иван Златев, той от Стара Загора, с него така сме били със студенти. Те са много, да не ги изброяваме, нали така. Но и там си свира с кого ли не, предполагам. Ами да ти кажа, не съм свирил там по кръчми. Така ли? Не. Там повече си свирех класиката, имах и мелодични баси и бях се насочил, нали, като фикс идея ми беше да се развие с тракийската музика, народната музика. И да ти кажа, имаше в период, който след лекциите, да кажем, като приключат 3-4, само се връщам, спа 1-2 часа и почвам цяла нощ само свира. Подготвям се.
защото като инструментален, нали, инструменталния клас, изпълнителския, ние имахме концерти всеки семестър. Концерт, държиш 30-40 минути с класическа музика. Много ли бяхте акордеонистите по това време? Ами, имаше нашия випуск, бяха около 11-12. Ние бяхме 300 човека и приеха 120 с педагогиката. Докато сега, примерно, не знаем как са нещата. За коя година говорим? 2006-та. 2006 година. Все още силно. След това, да, имаше оттам назад вече тръгнаха спад и доволен съм, защото и нивото беше много голямо. Там по солфеж имахме и по хармония най-добрите педагози. Да, и самия изпит, подготовката за влизане беше много, много трудна. Аз си спомням, че на солфежа аз, един пианист, абсолютист и една цигуларка, само тримата имахме 6:00 на изпита. Имаше сериозни изпити, имаше Сериозни много изпити, хора, да. които кандидатстваха Да, по това да, време. това беха двугласни, тригласни диктовки. В музиката, затова е хубаво да казваме на слушателите, че не е просто сцената, не е просто репертуара, а си иска много качества, много знания, много теория. Всичко това стои зад един артист. Много, много, да. То стои и винаги си личи, когато един музикант е преминал през тези неща. Нали? Винаги, да. Като вземе да свири, винаги се разпознава. И той като в спорта иска отдаване Всеотдайност. и всеотдайност. Да, за съжаление, това е, че не може така да оставиш, нали, аз съм постигнал еди какво си, готов съм, нали, сега вече мога да се наслаждавам на живота. Да. Такъв лукс няма. Всеки ден трябва да се бориме за това, което имаме. Много хубаво каза. И в музиката, и във всички видове изкуства се иска креативност, иска се вдъхновение, иска се съвременната тенденция да влезе по някакъв начин, като нишка дори в твоята музика в случая. Постоянно усъвършенстване. Постоянно. Ти свириш какво ли не. И не най-хубавото, че в крайна сметка ставаш верен на традициите и фолклорът ти е център. Нали така? Да. Можем да кажем. Да, фолклора, да. Кажи ми от кои големи акордеонисти взаимства или по-скоро се мотивираше? Петър Рачев със сигурност ще го кажем, но кои са другите? Ами, нали, за Петър Рачев... Академия. Първия път, да, като го чух, помня, че там вадих нещо и ревах, че не мога да го извада. Това беше на по-късен етап, 10-11 клас, защото аз преди това си свирех класика и около мен нямаше такива сватбарски и кръчмарски музиканти, от които примерно да потегля по този път. Свирил съм си нещо народно там, ама дали съм го свирил правилно, дали не. С моя преподавател сме работили само класика и не съжалявам, нали, за това нещо, защото много хора се отплесват само в народното. Та Петър Ралчев, след това в академията, като отидох, като ги чух те моите връстници как свират там на разсвирването там за изпълнителския клас имахме 2 програми. Те само с тракия се разсвират, аз не мога нищо да свира. Нищо и се потискам, разбираш ли? Викам, какво става тук? То добре, че изпита беше една класика, но това ми даде така, нали, провокацията да почна и аз запалих се по тракийската музика с Тончо Тонев. Той е един изключителен акордеонист. Има изключителни качества, нали, да не ги сравнявам двамата с Петър Ралчев, да казвам, нали, кой какво що. Петър Ралчев, нали, се знае, но и Тончо Тонев въобще не е за подценяване. Ангел Чекъров, много добър акордеонист. Имаше тогава от по-големите акордеонисти, аз съм ги забрал, имаше момчета от Враца, имаше силна школа, от Добрич силна школа имат също. Имаше от всякъде такива, примерно, ние като бяхме първи курс, 4-ти курс, като им слушахме там концертите, много са ме впечатлявали. Беше много силна школата
И така искам да кажа, че имаше лек спад, но сега виждам, нали, отново пак едно така възвръщане към акордеонното изкуство. Много е От хубаво младите. това, че го има това завръщане. Да. И аз го следя. И в Котел при Пламен Димитров какво се Пламен случва. Димитров също така. Огромна школа създаде. Той Ангел Маринов, това са хората, нали, които сериозно бутат акордеона нагоре акордеонното изкуство. И това е хубаво, че сте разпределени в различни градове и региони. Това също дава наистина добър резултат. Да, малко сме далече. Далече сме малко, защото като има някакво, примерно, някакъв концерт, някакво мероприятие, не всеки път може да отиде човек. Аз ако съм близо, ще хода всеки път, но един път, два пъти в годината се виждаме. Важно е, че не спирате да свирите. Срещите са ясни, но да има музика. Свиренето си е свирене и дори това, което, нали, усъвършенстване, което ние като творци го правиме и за тяхното одобрение, за одобрението на колегите. Много от нещата да ги правим и, нали, за колегите, музиката. Аз си позволявам да пускам много такива парчета, които не са, нали, за обикновените слушатели, са повече за музиканти. Я кажи честно, ама наистина честно, в акордеонната школа, във вашата гилдия, има ли тази завист, тази излишна провокация, пудра, понякога дори двуличие, както при народните певици? Има ли го това като състояние в гилдията или сте по-скоро на приятелска основа стъпили? Винаги си има, като чуеш някой по-добър, винаги това вътре в тебе си го има, нали, да кажеш, чакай малко и аз искам така да свира. Здравословната конкуренция има. Да, здравословната конкуренция, както казваш ти, има и слава Богу, че има, защото ако не ти пука, че някой е по-добър от теб, ти дали ще се развиваш? Така е. Дали ще свириш, примерно, по 5-6 часа на ден? Ние в академията сме смирили по 8-10 часа на ден сме свирили. Пловдив, това е задължително дори. Да, то като идехме там горе на един таван и по цял ден. Само свириш, стизаш долу 10-15 минути мухабет и пак се качваш. Да, но пък това ражда след това наистина артиста, като завършен музикант. И много е важна средата. Ето, примерно, слава Богу, че аз съм завършил в Пловдив. Защото самата среда тя те вдига, ти няма как да останеш на това ниво. Точно така. Докато, примерно, ако си някъде, няма толкова, нали, добри музиканти, горе-долу, нали, да свират, там да ходят на свирене, да изкарват пари. Или да си най-добрия в града си. Да, и това за мен е всичко, нали, ходя, изкарвам си пари, имам си пари. Комфортна зона. Да, комфорт, супер, какво ми трябва, там ще си чупа пръстите аз по цял ден, докато в Пловдив няма как. И в Благоевград сте много добрите музиканти. Тук ще те помоля да разкажеш сега и за оркестъра, който свириш. И петък и събота всички наши последователи могат да те видят в 4 сезона. Въобще не спираш, ти наистина свириш постоянно и до ден днешен. Да, искам да кажа, че екипа, който сме събрали там в 4 сезона е благодарение на собственичката. Тя е един изключителен човек, който държи на хубавата музика и то се личи по музиканти, инструменталисти, които ние събрали, не само вокалисти. Тя много държи така стилово да са изпипани нещата. Ето, примерно, имаме бузуки, имаме саксофон, имаме цигулка, аз съм с акордеона, имаме клавир, имаме барабани, имаме певица, певец. Малко са местата, на които човек може така да чуе такъв голям бенд. И то ежеседмично си. Да. И е трудно да кажем за един ресторантьор, защото, знаеш, понякога е пълно, но понякога не е пълно. Тези наши хонорари, примерно, които се заплащат, благодарение на нея, ние имаме тук тази сцена, където можем да се изявяваме. 4 сте сезона. Спокойни? Да. Това дава спокойствие. Така е.
Стигате бързо до публиката. Тук идва другия момент в нашата гилдия, че трудно се възпитава млада публика, че много трудно се стига бързо до публиката на живо, извън интернет пространството. Така е, така е. Ето, примерно да кажем, в София колко такива оркестри има? Вече Големи. почти нищо не се случва Един там. клавир, певец и певица и макс И там и нещо друго. диджей. Диджея там да дига хората с кючеците и това е. Но това е тъжната истина. А музиканти добри, живи банди с огромен репертуар стоят в тъча, което е голяма грешка, според мен. Голяма грешка. Да, има го. Хората са, как да ти кажа, обичат да изпростяват петък и събота. Примерно, може би след тежкото ежедневие, седмично ежедневие, обичат там да си пинат, дай нещо, да тук, да. Дай тук, какво си ми ги свириш там, тези мечкарски истории, дай тук. Комерциалното, балканското. Да. Ама сръбска музика се слуша много. И това го има. Затова и най-големите зали се пълнят с сръбски артисти, да си кажем. Да. Така е. Тук специално на Балканите сръбската музика е, може би, най-популярна. Въпреки, че в Гърция и гръцката музика май така набира скорост и тя се слуша. Гръцко в Сърбия, в Македония не се слуша толкова. В България се България слуша, обаче? Да, България се слуша всичко. Всичко. Да, и турско даже се слуша. Искат всичко от вас и ти трябва да знаеш. И да можеш. Знаеш, да. Ние като сме по-голем оркестър, все някой знае. Разпределяте се. Не. Самите музиканти сме така различни жанрово и се допълваме. Ето, това е силата на оркестъра. Наистина на хубавия бенд, който е пълен с музиканти и с репертуар. Това е добър начин да допълваш своята педагогическа работа. Много е хубаво, когато един човек може да съчетава соловата си кариера с работа в екип, оркестър в твоя случай, педагогическата работа с младите таланти, работата с различни деца като индивидуални ученици. Как обаче намираш време и за себе си, за своите търсения? Как се справяш чисто времево с всички тези ангажименти? За моите търсения искаш да кажеш за моето удовлетворение? Удовлетворение, точно така. Своето лично развитие, духовната ти храна. Да, общо взето сутрин. Сутрин си намирам повече време за себе си. Обичам така утрените да са ми бавно. Ние, нали, като музиканти обикновено спим до късно, но през седмицата имам време. Часовете са ми на обед и сутрин си намирам времето така да си направя своите ритуали. Всеки си има, нали, така, ритуали и здравословни и опитвам се някога, нали, да медитирам или молитва. Браво. Да, напоследък така доста се моля. Сутрин е времето, къде така ще мога примерно да си посвиря, да кажем, 1 час за собствено удовлетворение. А какво обичаш да четеш, да гледаш? С какво друго се обогатяваш, освен чисто музикалните търсения? Напоследък доста така съм пленен от езотерична литература. Може би заради това, че си има стреси в нашата работа. Да си го признаем, да. Едно е там в училище, там се покриват се нормативи с децата. Примерно сега има някои, трябва да им повториш пъти, 2 пъти, 3 пъти, 5 пъти, чуваш фалшиви тонове. Постоянно това всичко ти влияе. Стрес. Да, стрес. И си опитвам да си намеря спокойствието на нещата, които ми зареждат, дават ми спокойствие и така обичам и да чета и езотерична литература. И нови знания трупаш. Да. А и трябва да признаем, че колкото и фолклорът да е духовна храна за нас, когато е професия, той натоварва. Като усилия не са малко. Да. Има си моменти, в които си е работа, как да си го кажем. Да. На тебе, примерно, сега може да не ти се свири. Ето, дори, примерно, и за подкаста сега. Да. На мен може вчера да не ми се е свирил. Или примерно, но аз не мога да си позволя да не свира, защото знам, че сега като дойда тук... Или да не дойдеш. Да, като дойда тук ще трябва нещо да изсвирате. Ще кажеш, дай свирни това, свирни другото. Аз ако не съм свирил тук, половината от тоновете ще ги няма. А това е истинския подкаст. Тя си благодаря, че се съгласи. За мен това е истината. Да свирим на живо, да покажем това, което се случва тук и сега и твоето ниво в момента. Да, защото това мотивира и младите музиканти да са по-отворени, да не се притесняват, да не търсим плейбека, да не търсим винаги най-красивата обвивка. Истинното. Така е, да. Трябва да бъдем натурални и сега за тези плейбеци, какво да ти кажа, все повече ги чуваме. Да. Защото... Хората пълнят зали на плейбек. Да. Което никога не съм си представил, че се случи. В Сърбия
може би няма да се случи. Там Няма. винаги И в си има- Гърция. Да, голям оркестър, докато Тук какво направихме? не знам дали е така от самото общество, дали си от нас музикантите. Да ти кажа, търса го отговора, може би ще ми дойде, но за сега не мога да ти отговоря така точно. Не искам да се аргументирам за... Да, и не знаем къде е причината. Дали в публиката, дали в артистите, дали в това ние продукта, шоу-бизнеса. Да, каквото поднасяме, дали трябва да е по различен начин, дали да се водим по актуалното, по модерното, по комерциалното. Не знам отговора. Трудно и в фолклора е трудно, и в аранжиментите, които се правят, да намериш баланса между старата традиция, между новите виждания. Ти какво ще кажеш за авторската музика на фолклорна основа? Всеки артист си има виждането. Специално сега и за аранжиментите. Общо взето така, аз не съм правил много аранжименти, но тези, които съм ги правил, задължително трябва един разговор така по-сериозен, за да чуя горе-долу в какви насоки трябва да се направи аранжимент. Да. То като подхванеш и от към инструменти, и хармония, самия саунд, всичко много променя аранжимента. Ти с Светла Дукатева записва скоро, нали? Да, имахме и с нея. С кои други така работиш и ти е на сърце в момента, в тези твои дни? С Ана Мария последно направихме една песен. Да. Трябва да излезне скоро. Иначе съм записвал, да, тук на повечето македонски певци, с някой съм записвал. Да, акордеончо. Дали само соло, дали отсвир, дали аранжимент. Важно е, че има търсене. Живите инструменти трябва да се върнат, защото е хубаво аранжиментите, които се правят само с виести инструменти. Окей, добре. Новите технологии. В момента пък дори другата лудост, масово певци си мислят, че могат да си направят сами песни и аранжименти с изкуствения интелект. Добре, докъде ще стигнем обаче? И къде отива човешката мисъл и идея? Аз не мога да разбера това. Да, той изкуствен интелект като идея е добре, но като цяло не можеш да го приложиш така да кажеш, това е аранжимента и дай. Винаги дава някакви грешки, такива, които ти не можеш това да го направиш и да кажеш, ти готов ти е, примерно. Продукта е. Да, готов е. Винаги ще яде някакви грешки. Трябва да си живото да се усети. Живото, да се върнат повече хора към този контакт с живата музика. Дори на живо оркестрите да записват, както е било на времето, дори в Националното радио. Влизаш и записваш, не инструмент по инструмент, не върху някакъв вид основа. Влизаш и записваш заедно с всички твои колеги. Това е хубаво, да, супер, но така е много по-трудно, сега да си го признаем. Да. Ние вече се глезиме с тези технологии тук, модерните. То може да върнеш 100 пъти, па може да зашиеш, да преместиш един тон само, ако искаш. Обаче дали това е истинното? Като се замислиш, дали това пък е качеството? Да бъде толкова напудрено, ами на живо, като се наложи да го изсвириш? Значи винаги като съм кърпил, има нещо, което не ме удовлетворява и най-доброто е, примерно, или първия път, като си го изсвириш така от край до край, или първия път, или като цяло така да си го изсвириш цялото от до. Некъде може малко да си забавил, некъде да си избързал леко, но да се усети човешкото да остане. Да. Това е състоянието на духа ти в момента, докато свириш. Да. Ти изпълняваш нещо със сърце и душа. Ето така и акордеонът те води по света и у нас. Ти си участвал и на много международни сцени, дори ми се струва, че много обичаш да пътуваш в Италия. Така ми се струва. Италия заради храната. Италия е любима дестинация, може би на нас, българите. Да, напоследък доста се връщам. То, нали, има един лав да ходим ли в друга страна или да се върнем в Италия. И при нас така стана. Да, обиколихме Италия почти цялата на Дош и на Шир. А с акордеоните как си там? Има и връзка сега. Сега ти кажа, Италия с акордеоните. Там се произвеждат... Акордеоните в целия свят се произвеждат в Италия. Кастелфидардо, това е едно малко селце, вече не е толкова малко. Там има над 100 фабрики, сигурно, за акордеон. Най-хубавите инструменти се произвеждат там. Стари инструменти, всичко се праща за там да се направи основна профилактика, да се реновира. Така че имам връзка с Италия, може би заради акордеона. Дано да я запазиш тази връзка и да имаш шанса да пътуваш където искаш по света, но винаги да можеш да се връщаш у дома и да се чувстваш добър музикант, добър човек, оценен творец тук, на собствена почва. Благодаря, да. Важно е човек така да се върне към корените, където и да е ходил, защото на друго място може би винаги така ще има малко вътрешна носталгия за дома и за корена.
корена и камъка да си тежат на Да. мястото и дано държавата обаче да не бъде мащеха за повечето хора, да бъде наистина гостоприемна. Сега вече нещата ще се оправят. Айде да мислим Ще се молим да дойдат добри дни. Идват. По-добри. Народа Така е да вече бъде. мисли оптимистично. Трябва да мислим. И така ще завърши подкаст оптимистично, като каним всички да те последват в Facebook, в TikTok, в YouTube Благодаря, каналът бе. и Христо Златков в подкаста на Гости приема. Много ти благодаря, че дойде. За мен беше удоволствие. Супер приятно ми беше. До нови срещи, си казваме. Чао, чао.